bir numara. Hadi piçi bir numara. Evet kız. Bir numara. Най-добрите майстори от град Локове, най-мощните. БМВ-та, Мерцедесен, яки машини са. Най-солидните са. От квартал Юста Голеврак. Най-мощните. Само Ловешка област. Яка машина. Това е най-яката машина. Естри, така. Естри. Така. Намерила една, искам друга, искам те, боли ме, искам те, але искам друга, Опера, следващата песен е Връзница, Азис, връзница моя, връзница.